Ей, силонче! Ей, аз се... Чакай, толкова ма нагъзи, аз си ям малъче. Много ясно, болта е велика. Бот трябва ти само отдолу, човек. Директно не става, заминай. Заминай си директно. Не, първо се нагъзи. Първо да се нагъзи. Няма ги да искаш ти на линията. Абе, Бот, ти трябва да си по-отдолу, дебеле да е в средата. Чакам го. Няма ги оцела. Не, сериозно, камко не ги оцели си най-големите. Ей, оцели се. Абе, то много бавно цели, много леко. Много леко деба. Бащай, че ме сболяхме на пето. Бака си сваня. Айде, бе. Айде, Пази си кръка за мен, чуй. Ай, бях. Я да се видите, бе. Снима ли го това? Не го болява, да. някой Айде, бе, снима в този къс. Нали те не оцелиха, ма ти да е, ботъм. Айде, Айде, оставите, бе. Нямам чакай. Реакцията на болта. Пешо, снимай Пешо. Аре, бе! Чак, че сваня. Чакай, Пешо, Аре, бе! чакай, ти снимам. Ай, Аре ще го трябва. с засилка. Оцели ли, бе? Лекичко, лекичко. Ама аз цела дебелички, не то, не моя дебелички. Съжалявам, болта. Беше леко, защото те обичам. Аз нищо съм казал, че. Бота, да знаеш, не искам цел, братле. Ама мой така се получи. Аз ли съм, бе? О, ядах. За малко Джони да те прибие. Ей, Джони, не, аз мисля, че оттелиш какво? Да не целеш като преди да га. Малко ти остава. Пускам се, човек. О, маня. Аре, половин час се каните. Ама бе! Или ще оцеля един, или ще изби. Басва. Снимаш ли? Некъв късмет ще ме оцели мен. Аре, да нещо. Тук на левата както и ти са. Ти за малко. Еми, да, ма какво не усети от мен? Най-много усети от мен. Цели със сила, какво се Няма да искате на чак, по-дори може. Чакай, бе! Не, бе. А, дръж си краката, така трябва. Окей, бе, окей. Как искаш, бе, как искаш? Заставай, как ти искаш, бе. Няма проблем. Боли още кръка, да. Вие викате. Нищо. Между двамата. Кажи от кой моето беше най-силно.